I like the way that you talk, I like the way that you walk. Мръсна въшка изнасилена. Мръсна въшка изнасилена, гадна от тайка долна. Ах ти копеленце, мръсно, гадно копеленце без акт за раждане даже. Роден в кофата, сметище долно, безполезно, миризлива с гано трепана. Crash boom bang, you're so beautiful. Can't wait till we kiss, give me your lips. Crash boom bang, you're so beautiful. Hello boys. А? Стига стреля, капут. Ей! Ау да ям! Не, аз му давам на този бурсу 1000 лева да ме научи. Ще ти щупа очилата, ще щупа. Влизам! Само да си дошъл в TeamSpeak, аз ти казвам, чуваш ли ма, бе? На Галин малката курва, само да си дошъл в TeamSpeak. Инфо, един на ярд, един на малка, един на майната. Пази го, борчвор, крий са някъде. Виж го този чернио. Виж го този чернио от затвора. Като падни дрън зъбчета, като изпука на земята и мама, падна ми зъбчета. Айде, време имаме. Really, nigga? Ще му откъде ме убива, брач. Хоп. Няма ти казвам какво ще хопна след малко, разбираш. Наредиш магаре. Като ти падне днешния зъб комики раген, мадърфак. Като намери пеята на зъбките и малко там кара в ритъм, като изриш десния му знак, едно косъм че баир, тогава ще се оправя. Едно косъм ти като баир му никне още, не знае какво се случва, но мене не се оправя. Пахне силно. Ти от рая ли дойде 4 куршума? 4 куршума! Хайде сега бавно да играем. 4 куршума! 4 куршума! 4 куршума! The price of 4 bullets. 1, 2, 3, and 4. Четири куршума! Hello, it's Dimitri. Той бъв руския пидарас. Пишо, че там на русинското легло спиш бокук. Още на пружина един върху друг 60 руснака вътре бият. Друго да играеш 100. 50 бомби. Матчмейкинга 100. Глава коста 70 FPS има. Глава. Трябва да е лесна играта глава. Трябва ли сега пак да я пускаш тук? Не оправи се FPS, като реснаха глава. Ще има малко FPS, бе. Им 100 FPS, бе, глава. 100. Как 100 FPS, бе? Чупа зъбите. 100 FPS. Аз съм играл с 70 на CRT, бе. Round 1. Fight!
Магарите крастави. Айде бе, мръсни силвари, по 3 в прага сте. Няма глави няма. Бамбам, махам. Боже, с това наргиле. Така. Къде е това? Виж го това. То с моята снимка влезнал. Аутист. Къде е Алена? Гледаш ли, Спейс? Ти гледаш ли? Да, шук. Бати. Кучетата на ислама. Кучета на ислама, брат. Сложите на Снежанка някакви такива снимки, брат. Eco boys. No, you can drop. Yeah, you can drop one pharmaceutical. Take it. Okay, I drop. I drop. Come on, boys, play. It's my key, idiot. Short. Guys, why you don't play the game? Ето каква игра играем. Ето каква игра играем. Не му е сготвила мама супичка да хапне на детето, бебешките пюра не му е дала да лапни, биберона му взимала,